искам да ви споделя един много голям проблем. Истински проблем, за който цяла България говори, но в същото време никой не прави нищо по въпроса. Щом сме стигнали до там да питаме жената, значи положението е извън контрол. Но чак сега разбрах наистина защо стават инциденти. Почваме отзад напред. Значи не може детето да няма никакви, реакции, навици, да няма връзка главния мозък с крайниците. Бъркат посоката ляво, дясно, газ и спирачка. Имам случай, който казвам, зави надясно, вместо да зави надясно, то дава газ. Това са съвсем объркана система. Вместо ние да ги изградиме тия навици, защото този бъдещ човек, дете или каквото и да било там, след няколко години ще бъде шофьор и ще бъде на пътя. Нали го знаете това нещо? И когато давам съвет на някой родител, не бързайте да качвате детето ви на самостоятелно АТВ, защото все още ги няма тия навици. Аз нося отговорност за този човек и за това дете, защото той е дошъл при мен за тази услуга. Не е въпросът да вземем парите и да избягаме и да си начупиме ръцете и краката. Въпросът е да се научиме на нещо. Въпреки че знам, че когато го дам този съвет за безопасност, най-вероятно този клиент ще го изгубя, защото той ми казва по телефона, да, прав си, чакай да питам жената, бам, затваря телефона и всичко приключва. И отива и си намира някъде другаде, както се казва на прост език, да си чупи главата. Защо имаме проблеми, защо новините са черни? Ами няма как да е по друг начин. Значи аз ви казвам какви неща могат да се случат, вие питате за цената. Супер обидно е. Какво значи цената? Кое е по-важно? Аз разбирам, че живеем в материален свят, но наистина цената не е чак толкова важна. Важно е всички сме живи и здрави и щастливи. И най-вече си разрешаваме проблемите, защото този проблем всеки го знае, но никой нищо не прави по въпроса. Чакате управляващите. Що чакате управляващите? Какво да дойдат да ви кажат? Ей, родители, не купувайте тротинетки и АТВ-та и там мотори на децата си и не ги оставяйте да се учат сами в гората, може да станат инциденти. Аз ако съм управляващ, какво? Да минавам по всяка една врата, по всяко едно село, да чукам на вратата и да казвам не дейте. Така ли да стане? Никога, по никакъв начин управляващите не са ви виновни. Виновни сте се абсолютно вие, защото няма как да ми се обадите и ми кажете, ама аз искам да кара АТВ самостоятелно. Ма как да стане? Кажете ми. И аз с риск да си изгубя клиента, давам си съвета, който ме послуша. Има и хора, които казват, да, благодарите, че ми го даде този съвет, прав си. Да бе, ама има и много хора, които след като си дам съвета, затварят ми телефона и